И така продължаваме след малко. Едно хубаво албанско. Имаме ли го в програмата? Дай. Тане поздравява цялата си фамилия. Понедо желание го да бъде. Е, Боряке, съм ангел. Понедо желание, колеги, тик-так. За президента. Дешера е музика. Съдава от Дешеро. Обе са сте. Яша Мадриц.
От данеса специално подарявам цялата за фамилия, най-вече за младоженците специално. И за сватовете, и Яша, и за най-щастливите майки. Айде, башката ми, кели камера, за най-щастливите майки. Сега да видим отново кой ще победи хорото за най-красиво младо семейство. И най-вече от моя брат специално от Тането поздравява всички вас. Сауре, Хален, най-вече за младоженците и от водеща на хорото. Колеги, понено желание, самокосно чай, деветка. Айде, браве, Яша. За Тането специално ви поздравявам сватовете, цялата компания, нека да са живи здрави и младоженците, всички приятели. За най-големия билкар в Самоков, София, Европа. Яша! Се, Ирма, дай. Добре, наше, друга ще. Друга ще. Няма, това. Айде, колега, продължаваме една хубава песен от оркестра. Лена Магдалена. Имаме го това 100% в компютъра. Айде. За големите клещи, специално за Батя Стоил. За компанията, за сватовете, за сватбарите, за всички гости. Дайте го за младоженците! Ле-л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 е
Oh, Megala Lisa, Mama, Mama, Megala Lisa, Megala Lisa, Mama, специално от името и неговата съпруга. Поздравяват младоженците, всички гости. Колега, само да го питам, имаме ли този ритъм? Идеме в вариантия парда ми ритъм. Маня! В видео си имаме в Харанежа. Случайно! Супер!
Браво, момчета! Може би и свидно са. За Ина специално, за Ване Гочо. Шукар паро хороводно. Аре, бабто, ти си. Преценяваш ти ситуацията. Град Сапово. Пеги. Yes, yes.